Един призив към представителите на политическите партии в парламента. Разглеждайки държавния бюджет, това е актуалната тема, очакваме да видим новия вариант на бюджетите, които ще приеме и ще внесе Министерски съвет в Народно събрание, да се запази данъчния модел, тъй като има много призиви за промяна, също така и тази голяма бюджетна дупка. Също така да не спират усилията за приемане в еврозоната, тъй като тече доста сериозна дискусия, но ако има някакво притеснение, може би в гражданите заради липсата на добра комуникационна политика от страна на държавните институции, поне в бизнеса, това, което забелязваме, е един много сериозен консенсус по отношение на ползите от приемането на еврото, така че трябва да се запази също защото това също е свързано и с бюджетната политика, която ще бъде разработена и вкарана в рамките на новите проекти на бюджети. И също така да се надяваме, че ще финализираме и основния план, който имаме, а именно приемането на България в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, защото това не само е клуба на богатите, както го посочват. Имаме примери, в които органи и комитети на Организация за икономическо сътрудничество и развитие приемат препоръки, които после държавата изпълнява, без да е участвала пряко в тяхното дискутиране, каквито права би имала като един пряк член. Разбира се, участието в тази организация по отношение на условия за финансиране по отношение на държавата има големи предимства, тъй като държавите, които участват в тази организация, при всички положения се финансират при изключително добри условия от международните финансови институции, така че това има важно значение за работата и възможността и достъп на финансиране на държавата и на финансовите институции до финансов ресурс. Така че тези основни насоки считаме, че са важни към настоящия момент да бъдат реализирани от редовното правителство и управляващото мнозинство в парламента.